И тази година, значи, за 8 марта той не пропусна да ми подари букет от сини и червени бушони. Между другото, тази година с него навършихме 6 години заедно. И много приятелки ме питат, как не издържахте толкова време, при което аз не говорим? Ами имаме много общи интереси. Например, и двамата ни четем книги, а и професиите много ни си приличат и двамата ходим по участия. Само че на него преди участие ми лекат и на него след участие му лекат зъби. Какво има събира? По някой път той ми услугва и тъй. Ами така, все пак аз се пее на ушки, а него си го млакат наистина, нали? Да ви кажа, преди няколко дни доста се шокирах от моето мъже. Дойде му так при мен, погледа на очите, направо му фърли се бека. Вика, скъпа Андрейче, искам да си майка на моите деца. Аз тъй му със сопнат и викам, ти от коя имаш деца да мръщи помня. Веднага след този скандал бях много шумасен по участие с моите колежки Малина, Емилия и Галена от трио Мега. Значи, по време на участието отидох при тях и им казах, вижте, момичета, много ще готим да пеем заедно. Те ме изгледаха и ми викат, ама ако пеем, ще те трябва да си сменим името Мега. Викам, супер, а как ще казваме, когато само отговориха като победеха и ми казаха, как. Мега, зле, тъй ще бъде.